показват на сцената. Има на вашите аплодисменти за спорт на Кукинската под град Симитли. Ръководител на групата е Васил Циранков. Тя се състои от 150 участници. Сурбакарската група от град Симитли тази година е създадена и събрана по инициатива на сурбакарите от квартал Трънкавица. Групата участват сурбакари от първи квартал, също и сурбакарите на Пич Махала и много приятели сурбакари на град Симитли. Тази си век сборната сурбакарска група на град Симитли е била още на 4-4 фестивала традиционния общински преглед на сурбакарската група от община Симитли. На два от тях печели първо място, още едно второ и едно трето. Благодаря, че на колко години е това?